Куката често е обвързана с най-силните психологически фактори на потребителя. Болки, проблеми, какво искам да реша, мечти и цели. И най-вече какви са ни спънките и бариерите по пътя към целта. Видове куки и добри примери, които да използва. Първия и номер 1 – цел минус бариера. Как свалих 14 кг, ама без да ходя на фитнес, нали? Или без да спазвам диет. История. Не ми 10 години в провали, но най-накрая постигнах хикс. Стоп! Това сигурно сте го виждали. Никога не прави рил видеа преди да знаеш еди какво си, нали? Никога не започвай диета преди да научиш, че, не знам, кетото е по-зле от нещо. What if, какво ако ти кажа, че мога да свалиш 7 кг преди лятото, без да спазваш диета? Това са различни структури, нали? Защо е важно? Ами защото на всеки му кликва различно нещо. Въпрос са желание. Ако искаш да постигнеш еди какво си, без бариерите изгледай видеото до края. И накрая страха. Страха е много силен психологически фактор и за съжаление основен двигател при много хора. Никога няма да постигнеш хикс, никога няма да свалиш паласките, никога няма да изкараш пресата, ако продължаваш да правиш еди какво си.